Сега много бързо включваме българския журналист Димитър Кенаров. Показахме ви по-рано в предаването кадри от охранителни камери, записали нападението над него и друг български гражданин, Боряна, негова приятелка. Димитър ще включим сега, за да ни разкаже какво му се случи и защо насочиха оръжие срещу него, каква техника иззеха и кои са тези да кажем хора. къде е бил той, на територията на Украйна, на територията на автономната република Крим. Гледаме кадрите и включваме Стефан Кенаров по телефона, за да ни каже... Извинявам се. Слушаме неговия разказ. Добро утро. Добро утро. Какво се случи? Кажете и за нашите зрители, ние ще видим кадрите. Кои са тези хора, какво ви иззеха и защо? Бяхме вчера в един ресторант с колежката Боряна Кацарова, когато бял микробус спря до съседното заведение, където изскочих скирани въоръжени мъже. Влязоха вътре в това заведение, Камелот се казва. Тук ще разбирам, че всъщност това е било място в студиото на Associated Press. И всъщност започнаха да изкарват отвътре камери, озвучителна техника, осветлителна техника и да вкарват в микробуса. Разбира се, ние сме журналисти и трябва да отразим следите. Излязохме навън, така добро разстояние бяхме, започнахме да снимаме, имаше и други хора около нас. В този момент един от маскираните мъже се хвърли към мен, бориме на земята, опря пистолет в главата ми и каза да му дам телефона, с който всъщност бях заснел кадри, след което взеха един от фотоапаратите на колежката Кацарова. След което просто чиха в колата и... Разбрахте ли кои са тези хора и не ви ли върнаха техниката? Някакъв шанс, ако се оплачете някъде точно в този момент, има ли да се стигне до истината? Кои са тези хора и биха ли ви върнали от снетото? Надявам се, че въпросът е шеговит, наистина. В момента наистина няма закон, който действа в Крим. Законът е на силния и на този с оръжието. Украйна фактически няма почти никаква юрисдикция на тази територия. Също така властите са до голяма степен... До кога сте там? За коя медия работите? Все пак да уточним, пистолет към вас беше насочен от охранителните камери. Виждаме, че един от тези неизвестни мъже държи, предполага се, оръжие в ръката. Вижда се това? Да, точно така. Кога се връщате? За коя медия работите там? Аз съм журналист на свободна практика, работя за различни медии, като в момента от българска страна за БТА, а пък от американска страна работя за Pulitzer центъра, който е медийна организация в Щатите. Добре, лек престой там. Пазете се, благодарим ви за участието. Димитър Кенаров, включихме на живо от Симферопол. След малко ще бъдем на живо в Крим и с нашите хора там.